Кога за последно се почувства истински щастлив? Не просто доволен, не просто спокоен за момент, а наистина дълбоко, пълноценно, истински щастлив. Позволи ми да те попитам още нещо. А от какво направиш щастието си зависимо? От някого, от нещо, което те първа чакаш, от килограмите, които искаш да бъдеш, или от деня, в който всичко ще си дойде на мястото. Знаеш ли какво е най-подлъгващото в тези очаквания? Че можеш да прекараш целия си живот, вярвайки, че някой друг или нещо друго ще ти донесе щастието. Но истината е проста. Нищо и никой не може да ти го донесе, освен ти самия. Светът ще ти повтаря, че трябва да имаш повече. Пари, успехи, признание, хора около себе си. Но нека ти кажа нещо честно. Щом оставиш щастието си в чужди ръце, животът се превръща в чакане и в зависимост. Ще ти дам личен пример. Преди известно време бях решила, че съм щастлива благодарение на конкретен човек. Когато този човек спря да бъде част от живота ми, аз изгубих смисъла си. Чувствах се сякаш света е свършил. Бях решила, че неговото присъствие е единственият начин да бъда щастлива. И сега разказвам това с усмивка, защото ето ме тук, няколко години по-късно. Аз разбрах, че той няма нищо общо с моето щастие. Защото истинското щастие не е нещо, което откриваш. То е нещо, което избираш всеки един ден. Когато станеш сутрин и си кажеш: днес няма да се фокусирам върху това, което ми липсва, а върху това, което вече имам. Когато направиш избора да виждаш смисъла дори в малките неща. Когато си кажеш: ще бъда благодарен дори в трудностите. Знам, че дори те ми дават полезна информация. Всичко, което ти изброих, е избор. И в този избор се крие силата ти. Дори да си в труден момент, това не означава да се самосъжаляваш. Да, можеш да поплачеш, можеш да се ядосаш, но да влезеш в ролята на жертва означава да се откажеш от отговорността и силата ти, да се предадеш пред трудностите. А животът не ни е даден, за да се отказваме пред всяко препятствие. Много хора вярват, че щастието идва след като отслабна, след като си купя нова кола, след като срещна правилния човек. Но какво става, ако това след като никога не дойде? Или ако дойде, но не ти донесе щастието, което си очаквал? Защото истината е, че дори да срещнеш правилният човек, животът пак няма да е само цветя и рози. Пак ще има трудни решения. Пак ще има предизвикателства. Тогава какво ще чакаш, за да бъдеш щастлив? Този човек да се промени според твоите очаквания, да се ожените, да имате дете. А ако това не се случи толкова лесно, означава ли, че не можеш да бъдеш щастлив? Не означава. Освен ако не си решил, че щастието ти зависи на всяка цена от това. На всяка цена да получиш точно това, което искаш. Но ето къде е уловката. Щом го получиш, ще искаш нещо друго. И това, което имаш, отново няма да е достатъчно. Изводът е много простичък. Ако не можеш да бъдеш щастлив с това, което имаш днес, няма да бъдеш щастлив и утре. Дори да имаш повече. Защото щастието не идва отвън. То започва отвътре. От начина, по който мислиш, чувстваш и говориш със себе си. Щастието не е събитие. То е навик, умение, мускул, който тренираш всеки ден. Това означава, че дори да нямаш най-добрия ден, пак можеш да избереш да бъдеш щастлив. И може би в главата ти сега изниква въпроса: как? Като спреш за момент и се запиташ:
За какво мога да бъда благодарен точно в този момент? Нека започна първа аз. Аз благодаря за въздуха, който дишам, за деня, който ми е даден, за уроците, които научавам днес, защото всеки ден, всяка трудност и всеки момент ми дава полезна информация. Нищо от това, което ми се случва, не е случайно. Независимо дали е добро или не толкова добро, аз знам, че животът ми дава точно това, от което се нуждая. Какво повече бих могла да искам, освен да бъда на точното място в точното време, за да бъда по-добра утре. А сега се запитай, какво ми дава радост? Аз лично в момента се радвам на слънцето, което прониква в стаята ми, на това, че в съседната стая е мой любим човек, когото обичам. Радвам се, че точно ти си в това видео. И сега е момента да ти напомня, че този канал е създаден за теб, за да те кара да се чувстваш добре, за да бъде твоето безопасно място, в което си говорим на полезни теми. И ако искаш да бъдеш част от това пространство, можеш да се абонираш и да натиснеш камбанката. Тя ти дава предимството да получаваш известия, когато кача ново видео. Промяната не идва просто така. Решавам и от днес вече съм нов човек. Не. Но тя може да започне днес. С мънички избори. С начина, по който гледаш на живота, с това, което решаваш да носиш в сърцето си, с това, което избереш да виждаш. Защото има хубави неща и не толкова хубави. Но ние избираме кои от тях да видим. Някои неща зависят от нас. И когато е така, ние можем да дадем най-доброто от себе си, за да може нещата също да бъдат добре. А когато нещо не зависи от нас, ние можем единствено да го приемем такова каквото е. Позволи ми да ти споделя нещо. Преди съм имала моменти, в които се чувствам объркана, изгубена. Нещата около мен не са се случвали по начина, по който искам. А може би дори не съм знаела точно какво искам. В някакъв момент си казах, ами ако животът ми не трябва да се променя, а начинът, по който го преживявам. Промяната започна от мислите ми. И малко по малко започна да навлиза и в начина, по който действам. За времето знаех все по-добре какво искам. И когато човек знае какво иска, може да действа в тази посока. И малко по малко животът започна да ми отвръща. Не защото той се промени, а защото аз започнах да се променям. И тази промяна започна от избора ми. Да не чакам щастието, а да го създавам сама. А сега е твой ред. Какъв е изборът, който ще направиш днес? Ще оставиш ли обстоятелствата да контролират емоциите ти? Или ще върнеш силата си и ще избереш щастието, дори когато не всичко е перфектно. Щастието не идва, когато всичко се подреди. То идва, когато ти се подредиш отвътре и приемеш живота с усмивка. Така че избери го. Избери го дори когато е трудно. Дори когато си изморен. Дори когато не вярваш на 100%. Защото щастието не е обещание за съвършен живот, а решение да го преживееш с пълно сърце. Ако това видео те е докоснало, можеш да го споделиш с човек, който има нужда да го чуе и види. Благодаря ти, че беше тук. Ако имаш нужда от още вдъхновение, можеш да разгледаш и предишните видеа в канала ми. А ако искаш да се свържеш с мен и в останалите ми социални мрежи, те ще бъдат както тук на екрана, така и долу в описанието. Не забравяй, че светът има нужда от твоята уникална светлина, а тя свети все по-ярко. Благодаря ти, че беше тук и до скоро!